И здравейте хора, аз съм Дивак 131 и тук с мен са Благовес, Лудия човек, Мини Екстази, Тагеймър и... Друг няма. Да, това сме. И това е Goldcraft. Сезон 4! Да, сезон 4. И играят още Марти и Гого. Данчо. Обаче, да, и Данчо, обаче и тях ги няма. Колесев. Петко Лесев, да и той. Не се знае той. Е така. Има проблем с нас, Дивак. Къв? Натисни тап, ще видиш. Трябва да си тръха мачето. Ирене, можеш ли да влезеш в сървърът? Не съм пробвал защо. Пробвай за малко. Не ми се да пак поне папки малко. Какви папки, бе? Ами да си гледам в Майнкрафт. Ами няма ли да влизаш? Аз виках и аз да взимам, само че няма да имам време, имам 10 минути, аз ще излизам. До вечера ще има клип. Тоест утре сутринта ще се рендват 3 часа и половина. Може Няма да да го правиш ти, бе? 3 часа и половина. аз като го снимам 20 минути, като го обработя още половин час и като се рендва още 8 часа и... Чакай, ма за какво толкова? Аз някъде снимам го, колкото го снимам, толкова се и обработва. Към тази студио и... Не, обработката ми е по-дълга в клипа някой път. What? И ако някой се чуят парпаретки. Това е Крос, бе, Пет. Абре, да знам Гледайте това. Jurassic Park. Топа Jurassic Park. Дават го. Кой ти гледа този филм, бе? Къде го дават? По кой, да знам, по някой канал. Значи, аз сега ще им списта това гледане как събирам разни дивоти и после като съм по-развит ще се включа пак. Айде. И здравейте хора. Значи, видяхте началото. Взех да се развивам. И съм се заселил на майната си. Тук сега в скайпа са Благове, Силян и Мини Екстази, обаче те казаха, че няма да говорят. Тук съм, ба. Да, и виждате, тук имам, започнах къщичка, но не я довърших. Принесах животни, имам си малка ферма и това всичко... Ти снимаш ли, бе, за да къпа? Да. И това всичко съм играл цял ден. Цял ден. Значи, ние почнахме в 1 часа и до 4, ти казвам, бяхме супер развити. Аз бях до Пловдив. Не знам. И сега забравих какво щях да правя. Ба, знаеш, че един почнахме, 1:30 аз почнах. 2 часа вече имахме диаманти, брат. Не 2, да има 1:30, а 2 имахме девра портала. Да. Не знам, кажи ти как мисли ти. И между другото сме на 1.9 Goldcraft, премина на по-нова версия, затова давайте идеи какво да строя, защото аз се изчерпах. Изобщо, честно нямам идея на какво да строя. И пишете в коментарите тук е на тази полянка какво да строя, защото аз не знам. Значи Ирен живее сам. Гого... Не, те с Гого. Не, Гого живее далеч от него. Да. Да, далеч да има от принцип са двамата нещо като отбор. Аз просто съм сам. Благовес, Марти и такова. Как Марти е Пламен? Да, Благовес, Пламен и брат ми са такова, тримата заедно. И аз съм Forever Alone. Да. Къде съм? Илян е такова, Илян и той. Самотник като мен и живее. Той живее така нависоко. Аз съм като Свети Иван Рилски, училник. И ако се чудите какви са тия банери, опитах се да си направя преди се получаваш и този път нещо ни стана. Не знам, трябва пак... Точно на тебе лаги ли ти? Не. Сега като свърша играта, я ще влезам да игра Гошти. Добре. Гошти, колко време ще го правиш този клип? Не знам, аз трябва да видя какво да правя.
Ау. Нищо. Добре. Панна са най-после. Значи, сега сме на... Като се науча тогава. Сега, взимам и тази кирка. Взимам и 2 пръчки. Къде е камъкът? 3 камик. И ще ходим в мината. Няма да взимам меч, защото не ни трябва, ние сме силни хора. Може би. Така. И отиваме в нашата мина, където сме... Започна. И между другото, ако се чуете защо имам един картоф, един морков и такова, Благовест извървя около 600-700 блока. 600-700, то не удати на ново. Гошо, вървя 2 часа. Да. Без спринт. Така, колко пирамиди, колко сила намери. Благовесе! Какво? То хубаво ти казах, знаеш какво сетих сега? Какво? Хубаво ти казах, Благовесе вземе кактус от пустинята, ма... Ти забравя да ми дадеш? Иди в нашата база Да. и вземи. Да, Аз ще съм си. свободна там отвън. На мен ми трябва само един. Обаче забелязал ли си по дяволите защо във всяка ферма, във всеки сезон правя ферма за кактуси, като не ни трябват кактуси? Иди, знам. Забавно. Ти в сезон... Сега ни трябва за цвят, да си правим цвят на банера. Да. Аз съм оранжев. Изберете си цвят на отбора, аз съм оранжев. Съм жълт. Зелен. Но аз съм сив и такова. И оранжев, моите са такива. Аз съм На баня. оранжев. Не един цвят само Аз съм жълт. Значи и такова и Марти. И Пламен и Лудия човек и те са жълти. Аз ще да кажа, чувам пищира. Пещера. Чувам зомбита и такова. Между другото бъгнаха ми се чънковите одеви и видях, че тук има... Да. От десятката съм го оцелил майшафт. Десятката. Обаче няма да след така, що... Охо, то... И точно при спаунерът. Ти най... Паунера на кое е, Гошо? На отровни паяци. Ти знаеш какво? Трябва ми куприна на докосвани. То какво правиш ако приема докосване, бе? Взимам... Взимаш блокчета от цели. Да, И ти например, виждаш. тревист блок, лед взимаш. Примерно като вземеш Силката човек. Силката, лапс. Да, го взимаш на блок, не го взимаш на... Как разглобен. То това е много яко. Примерно като вземеш едно арен и това ти е 9 ара, защото като ти го даде като блок, ти Не. като си го раздробиш. Ти не можеш Не да ли? разбереш човек. Не, ти взимаш рудата както е така, не я чупиш, Както я виждаш, ще взимаш. Да. Силката. Направо нещо като опечено, нали? Като не съм играл много такова. Майкрафт, Голдкрафт. И двете не съм ги играл много. Да. Това само в Голдкрафт може да се види. И тук не знам дали ще правим такива събирания като за Коледа, за Нова година. Да се събираме пак. Жапалим на... Спаунът между другото е много хубав, само че където няма такова. Гошо, О. Гергиов ни трябва да заколим. Няма. Гергьовдин. Тук овце ти дават мисъл, ще колим овце. Ти ще дадеш ли? Какво? Да ги колим. Ти знаеш какво сетих? Трябва ни уич баям. Аз знам къде има.
Трябва ни най за какво? За слайм. Добре, аз бягам. О, вече ме омързи в червата и ще ставам, брат. Хубаво. Чао на YouTube и чао на вас, нещастници. Чао, нещастни. Ну, па, пидал. Богове се. Да, Я кажи днеска на Ерен, какво искаш и... ще те го грабя. Масово виках. Ирене, ще можеш ли да легнеш? Не. Левни поне аз да спа. Че съм на открито. Имам две кучета, Иванчо и Марийка. И както винаги детето им ще се казва Звяр. Еми явно Ирен няма да легни. Еми явно шамрем яката. Лепнах. Готово. Разбрах, че от... Чакай, че бях изгубен и сега се търса. Това не знам как прозвуча, бях изгубен. Еми това е една малка барака, която си строя. Е така. Колкото да има нещо къде да живея. Еми, дами и господа, аз викам, защото късно днеска цял ден май трябваше да снимам, аз не се усетих. Викам, да спирам и утре, когато правим нещо с хората, например да ще викна някой да експлорне майшафта и там или сам и... Не знам, аз съм се загубил. Да, и тогава ще се включа пак утре. И за вас ще е сега, ма за мен ще е няколко бая часа и айде. И здравейте хора, аз съм Дивака на Детрено и това е... Знаете кой е? Godcraft сезон 4. И епизода трябваше да е излял много отдавна. Вау. FPS drop. Да, трябваше да е излял много отдавна. И аз се заселих малко далеч от спауна и тук са моите владения. Имам си даже и дадени територии. След време това всичко ще бъде напълнено с строежи и заградено. Сега ще видите. И ако виждате това и да, ето онова. Това са очертания откъде до къде и нататък има много недалечи. Но по принцип не съм играл много дълго, защото съм болен. Ако сте забелязали нещо различно в гласът ми, болен съм и просто нямам сили да говоря. И опа, съжалявам. И така, нека сега да ви обясня набързо. Това ще бъде моя чест рум, който не е довършен. Обаче ще бъде много хубав. Това са моите кучета, това е Звяр 2, защото първия го взриви крипър. Така. Това го взех от Ирена, защото те мога да експлорят. Тук имам животни, само зайци. Да. И това е 1.9. Ако не знаете, Godcraft е апдейтът, така да се каже. Имам си и фермичка. Много яка фермичка. Да. С тиквени семена. Тук трябва да са динини, обаче още не са ми дали. И ето другата колона и там чако зад другата. Просто не знам защо като снимам на 10 чънка и 200 FPS мобил. А това тук ще бъде един от моите големи проекти. Дупката на смъртът.
ще бъде, както знаете, до Bedrock, обаче и този път няма да има отговор с такова. Така че, каквото падне, е до там. И само да кажа, че предлагайте този сезон вие предлагате проекти, аз си избирам проекта и го строя. И пише името на човека, който го предложи. Затова предлагайте проекти, които да строят тук. И бих отишъл да покажа на други хора базите, обаче на Ирен. Ирен живее с Благовест, където базата е на 3000 блока от спаун. А Гог живее с Пламен, където базата им е почти 3000 блока. На 100-200 блока разлика. И това сега е моята къщичка. Не е нищо особено, колкото дали ма убиват, беше взривяна тук един път, но това има ли значение? Така. И нека сега тръгнем в моята мина, където още като играх ми се бяха бъгнали чънковите и какво намерихме? Опа. Да. Зумнах и се оправи. И намерих майшафт. И този майшафт ме води направо до Cave Spiders. Опа, не си взех меча. Добре, чух скелет, който не е хубаво. Вау! Сипах му... What? What? No! Вау, намерихме хляб, ево си факли, нем так. И сме мазни хора, затова ще вземем всичко. Ево сте някой друг път ще ги уберем. Така. И аз вярвам на моите умения. Не се... О... Вау! Направо... Така... Значи... Обираме всичко и се махаме. Това е планата. Поне... Редженът е бърз. А тука...
Така. No. Така, надяваме се да оцелеем, защото хора, аз ще спра и като изляза, ще се включим пак. Айде, до след малко. И така, дами и господа, аз се върнах. И няма да познаете какво аз си намерих. Да, диаманти, златна ялака. Ако познаете какво си намерих, евала. Защото аз съм първият притежател на XP Grinder в серверът. Да. Намерих спаунер на зомбита. Та-та-та-та-та. Даже копах нагоре. Излязах някъде. Ето тук. Но май трябваше да копа на другата страна. Къде излязах? Да, ето. Ето. Просто... обикалям си, скок наляво, скок надясно, идвам тук, аз съм дък, аз спане. Така че... ще го направя и... такса. Който иска XP, взема такса. Аз по принцип не съм за ресурсите да дойда да ги обера и да си идам. Аз съм така. Да намеря нещо. What? О. И пак забравя да си взема вече. Фак. Така. Нека не забравяме откъде сме дошли. Защото ако забравим... Да, това е и пещера, и майшафт, и много неща. И смятам, ето, до тук да е затворена. И смятам аз сега да копая насам, да видя къде ще изляза. А това просто ще го затворя. И като съм готов, ще ви съобщя. И ако стане нещо, айде, до после. Мисля, че това искате да го видите. Аз се намирам в равинката. И към мен идва един паяк. Не мой. Значи, смятайте пътя колко ме е хубав. И... Cave Spiders. Спаунър на Cave Spiders. Мисля, че и той можеше да се прави на XP, да. И той можеше.
Добре, пак е нещо. О, струва ми се, че видях някой да мърда. То в принцип в сървъра съм само аз сега. Уау. Слизаш и си имаш къде да си грайндиш материали и... Хубаво е. Сега да идем да се разтоварим. После ще го направя след клипата. Значи, пак казвам, давайте идеи. Вече имам много нови идеи за 1.4, ако искате... Давайте пак... Обаче да не са някакви стари като замък, кръчма, някакви нови. Така. Така. Значи имам си диаманти и 3 не така. Значи няма ми седло само за коне. Окей. Аз знам къде има коне, обаче няма ми седло. И така. Значи давайте идеи. Ако искате смъртоносната дупка, ще я запълним с стъкло и отгоре ще построим хотел. Може. Или може да направим писта за излитане, защото знаете, че има криле или някакъв Ендър Драгон, защото има глава вече. Нещо просто да направим. Така. И този клип не е дълъг, но се извинявам, това е сезон, но не съм се развил изобщо. И отдолу ще има под клипа всичките канали на хората, които снимат Godcraft. И така не забравяйте да идете да ги видите, да се абонирате за тях, както и за мен, ако още не сте. И аз бях Дивак 1.3 и до скоро. Бай-бай.